Този паметник изглежда като могила, погледнат от земята, и като венец, погледнат от високо. Това е един от най-разпознаваемите силуети на Пловдив. Открийте познатия Пловдив. Братската могила е завършена през 1974 година по проект на архитект Любомир Шинков и архитект Владимир Рангелов. 14 бетонни черупки оформят силует, разпознаваем от тепетата на Пловдив. От земята носи усещане на могила, а от високо изглежда като венец. Широка рампа отвежда към полуоткрито пространство с вечен огън. Светлината пада директно отгоре. Архитектурата работи извън човешкия мащаб. Мемориалът разказва история, която е внимателно подредена, но и идеологически натоварена. Паметникът стои в монументална ос, която мислено свързва погледа с Алеша на тепето. Днес братската могила е между памет и забрава. Разпознаваема, спорна и все още неделима част от градската памет и идентичност. Запознайте се с общо 60 забележителни обекта от новото архитектурно наследство на най-стария жив град в Европа. Още за новото ни архитектурно наследство можете да намерите на nan.bg и профилите ни в социалните мрежи.